Поройся, айде. Натискай копченцата. Много е скучал. Телефон отдолу. Миши, къде е телефона? А? Къде е телефон? Къде е алал? Намери го. Няма го. Ела. Виж отдолу под дивана да не е. Виж под дивана. Мощни се под дивана погледни, да? Отдолу, да. Ама легни, легни. Да вдигне дивана. Там ли се уметна? Къде? Никой не знае. Къде ти е лао?